Здравейте хора, аз съм Джимми. Тая е цялата грипна епидемия в момента това е много сериозна ситуация, която ние трябва да вземем адекватни мерки с нея. Само че има много маумни хора и обществото реагира по един много странен начин и много абсурден начин, включително и фирмите опитват да се възползват от това и сега ще ви покажа колко е абсурдно всичко с поклеи туалетни харти и сапуни и така нататък с тази уникално смота на реклама на Хепи, която са пуснали съвсем наскоро, която чак аз днес видях. А, е така, направо пускам. Направо пускам, защото това трябва, да трябва да го видите ви и не знам, може би ако някой ви го каже, ще замислите. Скъпи клиенти, Скъпи клиенти. вие получавате храна, приготвена единствено в кухните на Хепи. Добре, ма не искате да ми кажете до сега храната на Хепи, която съм поръчал от Хепи, не е приготвена в Хепи. Къде сте я правили аналити в Макдоналдс и ги готвите тия работи? По принцип се надявах, че като си поръчам от вас храната едва, от вас. Да знам! Което ни позволява да имаме контрол върху целият процес, от приготвянето на храната до достигането и при вас. Окей, до сега сте нямали позволявали да имате контрол. До сега кой е имал контрол? Защо сте нямали контрол? Къде е филма, какво е ставал? На кой сте ги дали тия работи? Как е постигла храната до нас? Много е странно. Колко е абсурдно, че в, в момента цялата реклама е общо взето една квалба за неща, които Хепи трябваше да правят по принцип, без да има грътна епидемия. Вашата безопасност е основен приоритет за нас. Затова да. кухните на Хепи, строго контролирани цехове за приготвяне и разносна храна. Нашата безопасност е толкова важна, че са привърнали Хепи. Ресторантите в строго контролиран цех за приготвяне и разнасяне на храна. А до сега какво сте били? Неконтролиран цех за приготвяне и разнасяне на лайна? В смисъл, това трябва по принцип да сте вие, маняци. Защо се хвалите с... О, ние си вършим работата. Почти съм... Не, Почти. Аз съм сигурен, тъй като съм имал заведение. Има ини бели книги от... които ви дават от Министерството на здравеопазването, които трябва да попълвате всеки ден, че сте почистили плотове, че сте почистили уреди, машини, храната в кога е срока и така нататък. В момента хепи ми казват, а, ние заради грипната епидемия започнахме да вършим това, което по принцип трябваше да вършим и да спазваме хигиена в нашите ресторанти. Защото е толкова много ни пука за вас, че най-накрая решихме да го направим и, и да ви го покажем и да се похвалим. Спазвайки всички мерки и нормативи, подадени от Министерството на здравеопазването. Е, те го казват. Започнахме, тъй като, тъй като чак сега десетилетия тук, откакто нашата компания съществува, решихме да спазваме всички нормативи на Министерството на здравеопазването. Направо се предснявам до сега какво се е случило вътре в кухните на Хепи, ако не са спазвали нищо. Създадохме извънреден Happy протокол за хигиена. протокол. Той включва почистване и дезинфекция на всички повърхности. Извънредният протокол на Хепи включва почистване и дезинфекция на всички повърхности. Повърхности. Добре, брат. По принцип трябва да ги чистите, не знам какво ме е за на това. Като готвиш къщи и се направиш един сандвич, пак ще си избършиш, пак ще си изчистиш. Не знам, явно, явно хепи в някаква друга вселена, но чак, чак сега. Вижте колко са, каква екстра стъпка поемат за, за, нашата безопасност. Толкова много е, ги вълнува, че най-накрая започнаха да си чистят всички повърхности в ресторантите. Просто чувствам много поласкан а, uh, такава невероятна фирма, толкова отговорна и сериозно поема нещата с хигиената. Използване на ръкавици и маски. Ограничен достъп на служители до кухните. След... Какво означава ограничен достъп до кухните? По принцип, достъпа не били трябва да е... Ай, не ограничен, ма така им контролиран преди там. В смисъл, какво означава? Всеки може да влезе такова, да прави код си иска. Те сигурно бинават там заля, отиват, пушат цигари, работи, мравти да, разбирам. Отново, отново казват нещо, което по принцип трябва да се случва. Проверка на здравословното им състояние. Стриктен контрол върху продуктите. Стриктен контрол върху продукти. Окей, okay. какво означава, че до, до, до сега какво сте правили, ма някакъв смисъл? Отиваш на битака и за 25 стинки някакви домати, които са, раз... са му и ги фърваш в салатата. Отново, нищо специално не са направили. Освен ръкавиците и сапуна, който са ко... сложили там на стената. Uh, Единството, което чувам е, че в момента започнахме да си вършим работата както трябва. Те, аз знам. При им. Абе, какво е високи технологии, бе, маняци? Какви високи технологии, бе? Ви сте ресторант. Значи, имаш да измиеш един домат една краставица, трябва ти една хубава печка, трябва ти една микроволнова, сапун, готвача горе-долу да знае какво прави и да не да да ми кихне в пилешкото. Какви високи технологии? Ви космически кораби ли строите? Какво означава да високи технологии? Какво толкова ползвате специално, дето е нечувано и уникално? Има някакви, има някви undercover shit, дето ние не знаем. Има някакви роботи и печки от някаква извънземна раса на Марс, дето идват и доставят и обработват а, и приготвят храната ли? Високи технологии. Най-мадразни, като, има, като почват се говорят някакви неща и не се конкретизират. Какво означава висока технология? Коя е тая висока технология? Откъде идва? За какво е? Какво прави? Висока технология. Благодарим ви. Аз ви благодаря за най-молната реклама. Вижте какви хуе... Хвои... Вижте какви хуе турбички ползват в момента за, за доставката. Макар че по принцип аз си отново съм проръчил от Хепи. Мога да си кажа, че и... кути до сега, които ползват са хубави, ама... Чак сега за рекламата напечатаха тук някакви турби и ги ползват. И тая цялата безопасност, първо маската на момчето, Uh, той ако е болен най ли ще предпази, защото това е нали, широка тема. Сега се обсъжда дали маските много са полезни. ама Забележете, че клиентите нямат ръкавици и маски, така че да я знам, тя може да зарази него. Ако кихне там един път, маняка му изпае, защото влиза отстрани, защото тия маски не са такива специални медицински с Ми е просто плат. Ако той е болен, може да предпази евентуално жената, защото микробите и бактериите си остават вътре. Ние сме, същите. Ние сме същите. Всички необходими мерки. Не. Вие сте същите. Обаче не плюс всички необходими мерки. Ние сме същите. Но вече взимаме всички необходими мерки. Аз мисля, че това е най много по-правилен начин да се обясни какво се случи, какво се видя и какво се показва в тази реклама. Е между днес, което ми направи впечатление по-рано, искам да забележите, че това муче е от заря. Сега ще го пусна на slow motion. Затова този кадър според мен е толкова забързан. Искам да забележите, че той няма ръкавици. Мънчето няма ръкавици. Толкова, в смисъл, лечи си и се лечи, че работи и пипа някакви работи там от заре. Това момиче там има, аз погледнах, а, има ръкавици, но, в смисъл, толкова са фейк и толкова са бърза там да направят нещо, само и само да ви замажат очите, да покажат, а вижте колко ни интересува за вас. Което само доказва, че рекламата и всичко, което се случва е инсценирано на бързли, в смисъл, само и само специфично е направено сцената за рекламата. И най-вероятно това не е реалността и в самия ресторант, в което в принцип България винаги е така. Само, че пак казвам, с, с този вирус в момента а, с тия туалетни харти, тия сапуни, деца изпродават масово в магазините. А, хора, вие по принцип трябва да си имате рациите, по принцип трябва да си бършите газа. Не знам защо всички сега в момента се хвалят с неща, които са basic common sense и трябва да си ги правиш по принцип. Имаше един много хубав мим, който ми хареса, където някой беше написал, надявам се следващата грипна епидемия да накара да си мим краката, защото хората са с мириз... смръдливи крака, манек. И Хепи явно се има смъртлива политика за приготвяне и разпространение на храна относно доставките, защото всичко, което чух тук, с изключение на ръкавиците, общо взето и да тия, че са им дали маски, което ми харесва, че са ги брандирали са в червено, между другото. Ама всичко, което обясниха, са неща, реално погледнато, което те трябваше да правят по принцип. И не, са, и не са чувствам, по никакъв, и не чувствам нищо специално. И, и се хвалят с... Аз все едно, все едно, да отиш при майка с една стори, да я кажеш, майко, аз си написах домашната. Плас! Не бе, ма някак трябва да си пишеш домашната всеки ден. Не са хвали с неща, които са ти задължения принцип. Така че те имат някакви задължения нормативи, които трябва да покриват. И сега правят реклама, която има вече над 100 000 гледания. И, и се хвалят с нещо, което трябваше да направят. Това е силно държавата да каже, ми, э, нисък, нисък, нисък э, э, използваме данъците за да подобряваме обществото. Э, Доктор да каже, ми аз и да, да, да си да, хора. Полицай да каже, аз арестувах полицай, ме манак, това ти е работа да арестуваш. Не, да арестуваш полицай. Ма той е майко рамбиране полицай, така ли най-че? Мама, не, това ти е работа да арестуваш престъпници, така че да се хвалиш с това, което трябва да правиш по принцип, за мен е абсурдно. И тая реклама за мен е абсурдна. Иначе, по принцип, нямам нищо против. Ам хепи, редовен клиент съм обаче маркетинг отдел може да ми лапа чурката в момента, защото това е по простотя. Е така, благодаря ви, че гледахте клипчето, ако ви е харесало, там за абонирайте се за канала, камбанката, вългове, гейминг, всякакви неща правят, така че за всеки има по нещо, надявам се да се видим скоро в следващото видео. Айде, чао!